Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни събра и този следобед на молитвено събрание да се срещнем с теб и помежду си да се срещнем, защото сме едно тяло Христово и това тяло е църквата в целия свят. И сега ние те молим за нашите брати и сестри в град София, в цяла България, по целия свят, където има събрание. В Твоето име да изливаш Твоята благодат и сила върху нашите брати и сестри, да ги изцеляваш, да ги насърчаваш, да ни изобличаваш, да ни водиш по тесния път, да минем през тесните врата, защото атмосферата се сгъстява, имаме толкова предупреждения, а и събитията, които стават около нас, а и природните бедствия по целия свят ни показват, че Твоето идване е наближило. Днес ще си спомним, Исусе, за Твоята смърт, за Твоите страдания, за Твоята жертва на Голгота на кръста и затова те молиме всички, които ще участваме в Господната трапеза, да ни поръси с Твоята жертва на кръв, да ни очистиш, да ни осветиш. Господи, никой да не пострада, но всички да получим насърчение и целение. Господи, слава да бъде името Ти. Молим Ти, Боже, и за тия, които не са Ти подготвили и не са могли да дойдат там, където са, посети ги, благослови ги, изцели ги, помилвай ги. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти за откровенията, които ни даваш. Благослови брат Деян и опази го. Лукавия го заплашва. Той заплашва всички, които говорят истината. Моля те да го защитиш него и съпругата му Катя и Диана, майка й. Молим ти да благословиш всички наши брати и сестри по целия свят, които ни гледат, които се събират в Твоето име, а гледат нашите събрания. Моля те, опази ни нас да не им послужим за съблазън, но да бъде за техно насърчение и укрепване във вярата. Слава да бъде името Ти, послон на Святото Ти име и Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Едно извинение, казал съм, че имаме 6000 абоната. Брат Иво се обади и каза, че са 9000 абоната, които ни гледат, като от отделни места има един абоната, събират по 5-6 души. В събота дойде една сестра от Испания, каза, че се събират, гледат ни в Испания, гледат ни в Канада, в Америка и затова да бъдем внимателни как се държиме, да не даваме повод на врага да се радва, да внимаваме, да не послужим за съблазън, защото предупреждението на Исус е страшно. Страшно. Ако някой съблази един от тия малките, които вярват в мене, по-добре е на врата да му вържат един воденичен камък и да го хвърлят в морските дълбочини. По-добре ще бъде за него. Затова да не служим за съблазън на хората. Така имате думата за песни. 506. Заблудилият път покажете. Песен 506. Така трябва да ги казваме силно, защото хората, които ни гледат, искат да знаят коя песен пеем. Али аз да повтарам по-силно. Песен 506. На заблудилия път покажете. На заблудилия път покажете и на паднавия дайте ръка. Словото на живот громко тръбете, да чуе всяка заспала душа. На заблудилия път покажете и нападналия дайте ръка.
спасителна, хвърт занесете, души водете при кръста Христов. Негови повися и прославете, да чуя всички, че Бог е любов. На заблудилия покажете и нападналия дайте ръка. На скръбните души Бог обещава, чрез Духа Святи утеха и мир. И на слугите си вели той дава, та звезда нося по земния шир. На заблудилия братя да иде, къща с тебе вечно души да зове. С любов божествена тя да посрещне при Исуса да ги приведе. Аз тичам към върха. Очите ми са към върха, сбягам от смъртта, остави този свят и греха, душа си да спася. Аз тичам към върха, при своите Христа, там чумя блажен Сион, пред вращи на Хитрон. Духът дойде да ме зове, да ме предупреди, да бяга вас от той поле, на скъпи на търги. Аз тичам към върха, при своите и Христа, там чудня блажен Сион, пред бащина ми трон. Присмяха се на моя страх, нарекоха ме луд, но аз напуснах този свят на мръсота и блуд. Аз тичам към върха, при своите и Христа, там чудния блажен Сион, пред бащина ми трон. Трагнаха с мен единоте, погледнаха назад, и тут си паднаха те в страшен брак и ад. Аз тичам към върха, при своите Христа, там чудния блажен Сион, пред бащина ми трон. Далеч оставих та земя и стигнах на върха, и там намерих аз Христа и мир като река. Аз стигнах на върха, при своите Христа, там чудня блажен Сион, пред бащина ми трон. 601. Кажи Исусу. Бога
ни небето ни покрива. Кажи Исусу, кажи Исусу, Божата любов ли той закрива, само Исусу кажи. Кажи Исусу, кажи Исусу, той приятел, твой брат. Не що ли сърце ти боледува, само Исусу кажи. Скръбен ли си или имаш радост, кажи Исусу, кажи Исусу, трябва нищо да те не отлъчва от Божия любов. Кажи Исусу, кажи Исусу, той е приятел твой брат. Нещо ли сърце ти боледува, само Исусу кажи. Слаб ли си с врага ти да воюваш, кажи Исусу, кажи Исусу, дава сила, помощ подкрепява, само Исусу кажи. Кажи Исусу, кажи Исусу, той приятел твой брат. Нещо ли сърце ти боледува, само Исусу кажи. Ето тук правим грешка, че когато имаме проблеми, нещо боледуваме, нещо страдаме, не казваме на Исус, веднага тичаме да взимаме хапчета, тичаме при лекарите, не че сме против лекарите, трябва да се отиде, но първо трябва да кажем на Исус. Той ще намери най-добрия лекар, той ще намери най-доброто лекарство, той ще ни помогне. Така, да спреме, защото имаме дълга процедура повече. Днес е Лазаров ден, църквата празнува Възкресението на Лазар и затова ще нарушим реда да вървиме напред, а ще се върнем на 11 глава от Йоанна. Имаше един болен човек, Лазар, от Витания, селото на Мария и сестра й Марта. Мария, чийто брат Лазар беше болен, беше тази, която помаза Господа с миро и изтри нозете му с косата си. Сестрите изпратиха да му кажат: Господи, ето този, когато обичаше болен. Като чу това, Исус рече: тази болест не е за умиране, а за Божия слава, за да се прослави чрез нея Божия син. А Исус обичаше Марта и сестра й, както и Лазар. Когато чу, че Лазар е болен, той престоя още 2 дена на мястото, където се намираше. След това рече на учениците си: да отидем пак в Юдея. Учениците му попитаха: Учителю, так му сега юдеите искаха с камъни да те убият, пак ли там отиваш? Исус отговори: нали денят има 12 часа? Който ходи денем не се препава, защото вижда светлината на този свят. А който ходи нощем, препава се, защото светлината не е у него. Той каза това и после добави: Лазар, нашият приятел, е заспал, но аз отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее.
Исус беше казал за смъртта му, а те помислиха, че говори за обикновен сън. Тогава Исус им рече открито: Лазар умря, но аз се радвам за вас, че ме нямаше там, за да повярвате. Нека обаче отидем при него. Тогава Тома, което означава близнак, каза на другите ученици: да отидем и ние да умрем с него. Когато пристигнаха в Витания, Исус разбра, че Лазар от 4 дена вече е в гроба. А Витания беше близо до Йерусалим, на около 50 стадия. Много юдеи бяха дошли при Марта и Мария да ги утешават за загубата на техния брат. Като чу, че Исус идва, Марта го посрещна, а Мария седеше вкъщи. Тогава Марта каза на Исус: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Но и сега зная, че каквото да й поискаш от Бога, Бог ще ти го даде. Исус и рече: брат ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус и рече: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене, дори и да умре, ще оживее. Всеко, който живее и вярва в мене, няма да умре за вечни времена. Вярваш ли в това? Тя му отговори: да, Господи, аз вярвам, че ти си идващият на света Христос, Божият син. Като каза това, тя отиде да повика с кришом сестра си Мария с думите: учителят е тук и ти вика. Щом чу, тя стана бързо и тръгна към него. Исус още не бе дошъл в селото, а стоеше на мястото, гдето бе го посрещнала Марта. Юдеите, които бяха с нея в къща, я утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, тръгнаха след нея, защото мислиха, че отива на гроба да плаче там. А Мария дойде на мястото, където стоеше Исус, видя го, падна при нозете му и рече: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Когато Исус видя как тя плаче и как дошлите с нея юдеи плачеха, обзет от душевен смут, развълнувано, рече: къде сте го положили? Казаха му: Господи, елай виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите възкликнаха: гледай колко го е обичал. Някой пък от тях казаха: не можеше ли този, който отвори очите на слепеца, да направи така, че и Лазар да не умре? Все още дълбоко смутен, Исус дойде при гроба. Това беше пещера с привален към нея камък. Исус каза: отместете камъка. Марта, сестрата на умрелия, му каза: Господи, вече мирише, защото от 4 дена е мъртъв. Исус и рече: не ти ли каза, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Тогава отместиха камък от пещерата, където лежеше умрелият. А Исус вдигна очи нагоре и рече: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знаех, че ти винаги ме слушаш. Но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме изпратил. След тези думи извика със силен глас: Лазаре, излез вън! И умрелият излезе с повити ръце и нозе в погребални повивки, а лицето му бе обвито с кърпа. Исус им каза: разповийте го и го оставете да ходи. Тогава много от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха това, което извърши Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и им разказаха какво извърши Исус. Затова първосвещениците и фарисеите си събраха на съвет и казаха: какво да правим? Този човек върши много чудеса. Ако го оставим така, всички ще повярват пред него. Тогава ще дойдат римляните и ще разорят и храма, и народа. Но един от тях, Каяфа, който през онази година беше първосвещеник, и рече:
Вие нищо не разбирате, нито осъзнавате, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да загине. Това обаче той каза не от себе си, но като първосвещеник. През онази година предсказа, че Исус ще умре за народа. И то не само за народа, но и за да събере заедно разпръснатите Божии деца. И от този ден те се сговориха да го убият. Поради това Исус вече не ходеше открито между юдеите, а оттам отиде в една местност близо до пустинята, в един град, наричан Ефраим. Там той остана с учениците си. Наближаваше юдейската Пасха и много хора от цялата страна отидоха в Йерусалим преди Пасха, за да се очистят. Тогава търсеха Исуса и както стояха в храма, разговаряха помежду си. Как ми се струва, дали той няма да дойде на празника? А първосвещениците и фарисеите бяха издали заповед. Всеки, който разбере къде е той, да съобщи, за да го заловят. Амин. Да, може да седи. Един човек беше болен. Лазар в Витания. Селото на Мария и сестра и Марта. Тук искам да запомните този стих. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше тази, която помаза Господ с миро и изтри нозете му с косата си. Чухте ли ми добре? Защото по евангелските църкви се проповядва, че това било Мария Магдалина. Това е сестрата на Лазар. Тя изми нозете му и със сълзите си изми нозете му, помаза го и с косата си изтри краката му. Ето го, пише го тука. Искам да го чуете още един път. Тогава Мария, това е следващата 12 глава, 6 дена преди Пасхата си дойде в Витания, където живееше умреният Лазар, когато той възкреси от мъртвите. Това е на следващата събота, мъртвите. Там му приготвиха вечера и Марта присъстваше. Лазар беше сред седналите с него на трапезата. Тогава Мария взе една литра чисто драгоценно миро от нард, помаза нозете на Исус и с косата си избърса нозете му. Толкова е трудно. В двете глави го пише, че Мария, Марта, Мария, сестрата на Марта и Лазар, хората проповядват, че това е Мария Магдалина. А никъде не пише в Библията, че Мария Магдалина измила краката на Исус. Това е едното, което искам да го запомните и да не слушате на тия неща, защото всеко едно такова отклонение от Словото Божие ни прави да бъдем еретици, да проповядаме някаква ерес. И така продължаваме натам. Исус каза, че нашия приятел Лазар е болен, но се бавеше. Два дена предстоя и след това каза на учените си, нашият приятел заспа. Това е нормално и ние, когато човек е болен и кашля или киха или прави нещо и заспи, означава, че ще се подобри и че може би така много хора считат, нали, и така и учениците решиха. Но той им каза ясно, нашият приятел Лазар умря. И тук много хора не могат, и аз не мога да обясня, защо Тома казва това. Да отиме и ние да умреме заедно с него. Може би има някакво значение, че ако не умреме, няма да възкръснем. Може има някакво тълкование, че ние трябва да умрем за този свят, за да възкръснем заедно с Лазар. И по-добре е да не мъдруваме, но това е казал Тома, така му е дошло да каже, да отидем и ние при Лазар, да умреме и ние. А може би без да знае какво говори, защото много хора и така говорят. И сте ли чували много хора? О, по-добре да си умра, по-добре да пукна, по-добре не знам какво, по-добре е това
никога християни не трябва да го казват, защото се себе проклина. Себе проклина. Господ Исус разбира, че Лазар е от 4 дни в гроба. Знаете какво става, какво един, ако сте имали покойник и той се е забавил 1, 2, 3, даже 2 дни, ще видите какво става. Започва пълно разлагане на тялото, започва след колко минути, ще кажат, лекарите казват, първо мозъка е мъртъл след няколко минути и всички органи започват да се разлагат. Кръвта се превръща в вода. Когато почина моя баща, той почина пред мен, той стоеше така, ръцете му беха така и както си говорехме, той два пъти пое въздух, така пое въздух и изведнъж от ногтите насам, ръцете му, които беха като моите, розови, станаха, опе така една жълта вълна. Веднага, веднага кръвта става на лимфа, веднага кръвта става на лимфа. А след 4 дни може да си представите какво е станало с кръвта. Няма я. И сега даваме ли си сметка какво трябва да стане, за да възкръсне Лазар. Всички органи в това тяло трябва да бъдат възстановени. Не само сърцето, не само артерите, не само бъбреците, сигурно също и те са вече свършили. Белия дроб и той. И така нататък. Освен това, има нужда от 4-5 литра кръв. Чиста, нова кръв. И затова, когато говорим за Господната трапеза, някои са писали, нали, Бог да ги помилва, тия пастири, откъде Исус ще вземе кръв на тайната вечера? Абе, той е Бог, бе, като каже на водата да стане кръв, става кръв. Това е Бог. Много хора се изчитат и сравняват Исус, че Той е с възможностите на един по-така издигнат, по-даровит човек. Нема такова нещо. Бог. Исус е Бог. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Какво значи Бог? Творец. Чрез Него всичко е сътворено. И белия дроб, и мозъка, и бъбреците, и кръвта, всичко чрез Него е сътворено. И така Марта пристига, ако ти беше тука, брат ми нямаше да почине. Защото тя е вярвала и е знаела, че Исус е извършил много чудеса, и изцерил много болни, и нейният брат щеше да бъде изцерен. Но Исус изведнъж и казва, брат ти ще възкръсне. За нея това е, тя вярва, че ще възкръсне, но не може да повярва, че точно днес ще възкръсне. Има вяра, но не е достатъчна, за да повярва, че точно днес ще възкръсне. Знам, че ще възкръсне в възкресението в последния ден. И тук Исус заявява за себе си, кой друг? Кой друг човек живял на земята може да каже това? Аз съм възкресението. Кой може друг да го каже? Гуру, учител, велик евангелизатор, велик водач, цар, господар. Аз съм възкресението. И това е истината. Аз съм възкресението. Не казах ли ти, че ако повярваш, аз съм възкресението и животът, който вярва в мене, дори и да умре, ще оживее. Рано или късно, вие, които вярвате в Исус, ще оживееме. Но ако между нас има хора, които не вярват, няма да оживеят. Няма да стане. Защото Той е възкресението и няма друг. Няма чрез друг, който иде. Буда, Мохамед, Мойсей, който иде, няма друг, чрез Него. И затова ние трябва да вярваме, че Той е възкресен и това е дадено на нас.
да го вярваме и да имаме тая надежда. И тогава Исус я пита, вярваш ли това? Тя отговори, да, Господи, аз вярвам, че Ти си идващия на света Христос, Спасител, Божият Син, Месия. Христос е пратеният от Бога Месия. И тогава тя извика Мария, Мария дойде, юдеите, които беха дошли да ги утешават, си помислиха, че тя отива да плаче на гроба и тръгнаха с нея. И Мария дойде на мястото, където стоеше Исус. Като го видя, падна пред нозете му и рече, Господи, ето същите думи, ако ти беше тук, брат ми, нямаше да умре. И тя имаше вяра, че ако Исус е бил, ако е дошъл по-рано, е щел да изцери Лазар. Но Исус знае защо се забави два дена, за да може да се прослави името му. И тук аз съм чувал проповедници, че Исус Христос никога не е плакал, никога не е поронил нито една сълза. Ето тук пише, че е заплакал. И юдеите казват, вижте колко го е обичал. Просълзил се. И тогава отидаха при гроба. Обикновено по това време евреите не са ги заравяли в земята, но са ги слагали в пещери и са слагали отгоре един голям камък или отстрани един голям камък. По същия начин беше погребан и тялото на Господ Исус Христос преди Неговото възкресение. И тук искам да ви кажа, че много юдеи от целия свят, особено богаташите, които имат много пари, когато умрат, ги погребават до вратите на Йерусалим. Там, в тая долинка срещу маслинената, така наречена гора, градина, там ги заравят, защото вярват, че при второто идване на Господ Исус Христос, Той ще стъпи точно там. И първите хора, които ще възкръснат, ще бъдат тези в Йерусалим. Така вярват хората, нали, това е техно право, щом имат пари да се погребават където искат, но ние вярваме, че където и да сме, ще възкръснем. Защото има такива въпроси, които и на мен са ми задавали. Ако някой се удави в морето и рибите го изядат и после ние изядеме рибите, откъде ще се вземе? Как ще се върне тялото на удавника, за да възкръсне? Такива въпроси са ми задавали. Абе, човеци, ние какво мислите, че Бог е като вас човек, за да събира частите на хората ли? Или да събира от гробищата там останките ли? Некои казват, че ако Исус е казал, не беше казал Лазар, а беше казал, излез, всички там в гробищата щеха да излезат. Защото е Бог, защото не е човек. Отместете камъка. Има нещо, което хората трябва да направим. Трябва да отместим камъка, да отместим тежеста на човека, който го мъчи болестта. Какво трябва да направим, когато един е тежко болен? Трябва да му помогнем да изповяда греховете си. Да изповяда смъртните си грехове, за да може да бъде оттърсен и освободен. Ние сме свидетели на толкова случаи, когато човек от сърце изповяда греховете, но нищо не крие. И каже, това направих, това направих, това направих, имам толкова аборта, толкова мъже, съм блудствала и прелюбодействала. И като си помолим, Бог е изцелял. Когато си каже, изповяда греховете си, когато крие, не се получава. След това, казвам го не за да я осъждам тая жена, но тя беше
от Конгрешанската църква, те малко си сърдат конгрешаните, че дам такива примери. Отидахме с Цветелина на Валентина Цветелина и аз се попитах, дали изневерявала си на мъжът и изневерявала съм, колко аборта имаш един. Молихме се и когато аз съм си тръгнал, Цветелина останал, абе четири аборта имах, ама не беше ми срам да му кажа. А мен какво ме топли или какво печеле или какво губо от това да си кажеш истина. И тази жена след няколко дни почина. Ако беше казала четири аборта имам, Господ щеше да иде. Трябва да кажеш истина. И тогава Господ действа. И затова ние призоваваме хората, говорете истината, истината ще ви освободи. Говорете истината, истината ще ви направи свободно. Говорете истината. Не хитрувайте и не дейте да лъжете, защото само вредите на себе си. Тогава Марта му каза, Господи, вече мирише, защото от 4 дена е мъртъв. Исус отново и казва, не ти ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Отместиха камъка от пещерата, а Исус вдигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Той знаеше, той беше говорил с Бог Отец какво има да стане. Той знаеше какво има да стане. Благодаря ти, че ме послуша. Аз зная, че ти винаги ми слушаш, но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме изпратил. След тия думи извика със силен глас, Лазаре, излез вън. И умрелият излезе с ръце и нозе погребални повивки, а лицето му вито в кърпа. Исус им каза, разповийте го и оставете го да ходи. От това чудо много юдеи повярваха в Господ Исус Христос и намериха спасение на душите си. Но други отидаха при фарисеите, казаха им, разказаха им историята на възкресението, като може би се надявах, че и фарисеите ще повярват, но те, вместо да повярват, ожесточиха сърцата си и не само вземаха решение, но решиха да убият и Лазар. И затова Лазар е избягал в Кипър и там е завършил живота си. И аз бех в Кипър и там се пазят костите на Лазар, как се казват, мощите на Лазар в една църква, в един стъклен саркопак, той е близо до морето, не си спомням точно църквата как се казваше, но там се редат хора, стоят и гледат костите на умрелия и възкръснал Лазар и след това отново умрял. И затова пък некои, аз съм слушал, препираше се един брат пастир, Лазар не е възкръснал. Абе ние четеме за възкръсение на Лазар, абе възкръснал ли бе, брате бе? Не, не е възкръснал. Ако беше възкръснал, той нямаше да умре, а след това е умрал. Исус не е правилно вика, а преведена на думата. Лазар е оживял, а не е възкръснал. Добре, както искате го приемете. За мен Лазар е възкръснал, защото когато един човек е умрял и след това оживее, това означава, че той е възкръснал. Но е възкръснал не в прославено тяло, а в нормално човешко тяло. Защото когато дойде възкресението за нас и възкръснем, тогава казва Исус, тия, които възкръснат при възкресението на мъртвите, после и да искат да умрат, няма да могат. Защото възкръсват в прославено безсмъртно тяло. Безсмъртно тяло. И това е целта на Божия план. Човека да живее вечен живот, не да живее 50-100 години и след това няма го. Няма го. Отидахме там долу към Арци с Димчо на площада и аз знае, че
жената на директора на училището е болна от рак. Тя по едно, тя беше и партийна секретарка, и на теки сето беше някаква там шефка ли. Но към мен се отнасяше така с уважение. И аз му казах, абе, искаш ли да отидеме да се помолим за женати, Господ да я възкреси. Ние вярваме в Бога, че Бог възкреси, да я изцери. Тя от няколко години налегло, идва една жена от Търнел да я обслужва. Той така, взема една такава поза. Като на бивш директор, моя Бог се казва Дарвин. Моя Бог се казва Дарвин. Викам, Дарвин не може да изцери жена ти. Дарвин е умрял. Дарвин го няма. Не знаеме къде е, или е при Бога, или е заключен. И го попитах за някои хора, мои приятели там от селото. Няма ги. Какво значи няма ги? Умраха, вики. Викам, ние вярваме, че ако и да са умрали, душите им... О, не, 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 край, няма нищо, нищо няма. Затворили очи човек, край, от него няма нищо. Няма нищо от тялото му, обаче има душа човек. Тялото на Лазар беше мъртво, нали? И според техната теория на дарвинистите, на комунистите, няма нищо. Е, като няма нищо, защо Исус вика, Лазаре, излез вън? Нали няма нищо? Какво става? Лазар, душата му е някъде. И аз вярвам така, предполагам за тия думи на Исус, Отче, благодаря ти, че ми слушаш, ти винаги ми слушаш, той се е помолил и казал, Отче, Лазар, да дойде в Витания. Душата на Лазар да дойде в Витания, защото има малко работа там. И душата на Лазар е до пещерата. Лазар е излез вън. Аз знам, че на мене не ми вярват хората, присмиват ми се, но аз съм един от тия, които съм умирал. Аз знам какво е смъртта. И когато се върнах обратно и когато се помолих, Господи, върни ме обратно, защото и баща ми не е повярвала, и сестра ми не е повярвала, искам да им говоря да повярвам. И тогава се върнах, легнах на леглото си. Леглото ми е на... Сега тия, които говорят за... А как се казва? Изтъпление, ще кажа, ти си имал видение, изтъпление и така нататък. И когато легнах на леглото си, тук от ляво, чух гласа на ангела. Дишай! Я поех въздух и станах от леглото. Бех една бучка лед. Лед студен. Бех истина. Съвзех се, възстанових се и така върнах се. По-късно, когато вече започнах разни разправи и нали, насам на тази войни против мене, аз започнах да се моля и ви да се сърда на Бога и да казвам, Господи, защо ме върна? Защо ме върна от там? Защо? То започна лукавия да ви прокарва разни мисли. Сега ти се разправиш с тия полицаи, с тия ченгета, с тия пастири, ще си загуби спасението. А тогава бех си го спечелил, щех да си бъда там на небето. Да бъда при Отец и Светия Дух. И така, това нещо аз съм го изживял. Лазара е излез, както на мене ангела ми каза. Дишай! И аз. И се събуди. Толкова е възкресен. Толкова е. Не е нещо специално. Дишай! Сега, свидетел съм на изцерения, сестра Пенка от Ямбол, с голем тумор в мозъка и предстои операция на 10 март. На 9 март ние се молиме. Тумора е явен, има тумор там. Ние се молиме, аз съм зад нея, тя вижда видение, една змия, колкото ръка на човек, дебела ръка,
излиза от главата и от небето се изпуска една ръка, хваща змията за главата, тя се мета и увисва и умира. И пада мъртва. Сестра Пенке е честито възкресени. Мъжа е военен. Ако Бог и цари жена ми без да й отварят черепа, аз ще повярвам. Аз съм военен, ще се предам, ще капитулирам и ще повярвам. На другия ден отиват във ВМИ да й правят операция, слагат я на скенера, тумора го няма. Изчезнал. Как е изчезнал? Не знам. Как може да изчезне? И лекарите казват, това е невъзможно. Ето снимките, ето документите. И се обаждат във военна болница. Колеги, имаме една пациентка за операция, една жена, но нашия скенер се е развалил нещо и не работи. Може ли да я докараме, да я видим на вашия скенер? Качиха ме, вика, в една линейка. Той е близко там до военната болница, на седми етаж ме качиха, сложиха ме на скенера и лекарите. А какъв тумор, бе, няма никакъв, тая жена е здрава, бе. А да сте сгрешили нещо, бе, тая жена няма тумор. За съжаление, нейният съпруг не повярва. Нейният военен съпруг не повярва. Виде с очите си това, което Бог направи. Как го направи? Не знам, за един миг тумора се стопи. Така, за един миг кръвта се налива в тялото, в артериите и вените на Лазар. И затова никак не се съмняваме, че виното Бог го превъплащава в кръв. Защото пишат книги братя пастири, и аз ги чета и писали да откъде Исус е вземал кръв на тайната вечера. Това не е възможно. Това не е кръв, това е било гроздов сок. И те се причистяват с гроздов сок. За вас, братя пастири, е невъзможно. Но за Исус всичко е възможно. За Исус всичко е възможно и за това ние вярваме, че когато се помолим, хлябът трябва на тяло, знаете сигурно, че за един монах, който се е усъмнил на Евхаристията и е приел частица от хляба, се е усъмнил и е започнал да дъвче месо. И се е ужасил. Ужасил се. Бог може да допусне това и затова го е допуснал така. А нас ще ни наричат човекояци, канибали, пиете кръв, ядете човешко месо, да ни наричат както искат. Ние обаче вярваме на думите на Исус, 9 глава от Йоанна. Който не яде моето тяло, няма дял с мене. Който не пие моята кръв, няма дял с мене. И тъй, който яде моето тяло и пие моята кръв, той има вечен живот и аз ще го възкреса в последния ден. Брат Деян ни изпраща още едно, аз ги забравих, нали, още едно откровение имаше. Аз спомня обаче, само това си спомням от това откровение, че на края на откровението той е видял три ангели, които изваждат мечовете си, за да нанесат поразите върху земята. Вие видяхте какво поражение е направила градушката в Старозагорско, в Чирпан, в Ямболско ли, къде е там. Всичко е унищожено. Всичко е съсипано. Искам да ви кажа, че в Долно Камарци до 23-та година там идва едно течение от Арабаконак, от към Стара планина и обикновено е много студено и летно време винаги е имало градушки. И тогава един човек, дядо Коста Велев, той е на моя дядо брат, той беше клисар в православната църква, е сънувал сън.
за да няма повече градушки, направете на това място, показал му е мястото, един параклис, който да се казва Отец, Син и Светия Дух, Светата Тройца. И всяко на Петдесетница там да се отслужва молебен и молитва, Господ да опази града и това да опази селото и да опази полето на Долно Камарци. И тогава хората са повярвали, всички са повярвали, не е имало техника, пътя е много бил стърмен там, направили са път, некакъв с колите, кой с коне, кой с каруца, кой с каквото може, докарали са камъни, изградили са параклица и от 23-та година след това Долно Камарци не пада градушка. Но една година по време на комунизма завардиха отдолу пътищата и забраниха на хората да се ослужи тая служба, тая молитва, Господ да опази тоя водосвет, нали, да опази селото. И аз бех тогава на село, но някои хора са отишли, пробили са пътя тия дни и след няколко дни отидахме с един мой братовчет на полето и като запредаше една градушка, добре, че бехме с каручка. Двамата отдолу под каруцата. Такъв слой, 10-20 см, цялото поле побеля. Цялото поле побеля. Срещнах председателя на АПК-то и го питам, знаеш ли защо градушката порази полето на Долно Камарци? Вика, не знам, обаче едно знам. Отидах, вика, да видя докъде е била градушката. До границата на ТКЗ-то на Стъргел. Докъде са нивите на Стъргел, нема градушка. Където са нивите на Горно Камарци, нема. Само на, абе, като че ли нарочно, само на Долно Камарци, където е там, беше унищожено всичко. И аз му казвам, знаеш ли защо е това, другарю Белчев? Знаеш ли? Защото стърглене са по-вярващи от камарчени и стърглене си имат на през август Успение Богородично, си имат параклис, събират се там, целото село празнуват, а нашите приятели и сега пак ходят хората, правят, но въпреки това има водосвет, но на литургията присъстват хора, само или ние, които отидем от тук 5-6 души, или тази клисарката и още една сестра има възрастна, която е редовно там в църквата. Но все пак Господ пази селото. И затова се обадих този ден на съседите. Ударили градушка на Камарци? Не, слава на Бога, не имаше градушка. Имаше дъжд, но не имаше градушка. И така, сега да видим какво Господ е открил за тия трима. Нали, аз ще ви прочита тия откровения, но това съм запомнил, че той вижда трима ангели с запалени мечове да стоят над земята. И така, когато ангелът сне седмия печат от небето, настана тишина за около половин час. И видях, че на седемте ангела, които стояха пред Бога, им бяха дадени седем тръби. А друг ангел дойде с златна кадилница и застана пред жертвеника. И му беше даден много тамян, за да постави заедно с молитвите на всички вярващи върху златния жертвеник пред престола, за да покади. Тук превода е за да постави, ама за да покади. От ръката на ангела димът от тъмяна, заедно с молитвите на вярващите, се издигна пред Бога. Ангелът взе кадилницата, напълни я с разпалени въглени от жертвеника и я изсипа на земята. Тогава започнаха светкавици, гърмотевици, трясъци, мълнии,
трусове, земетресения и така нататък. Започнах. И седемте ангела, които държаха седемте тръби, се приготвиха да затърбят. Първият ангел затърбя и завля град и огън, смесен с кръв, който падна на земята. И една трета от земята изгоря, една трета от дърветата изгоря и цялата зелена трева изгоря. Затърби вторият ангел и нещо подобно на голяма планина пламна в огън и се срина в морето. Тогава една трета от морето се превърна в кръв. Умря една трета от морските живи същества и една трета от корабите беше погубена. Затръбя и третият ангел и от небето падна голяма звезда, горяща като факел. Тя падна върху една трета от реките и водните извори и името на звездата е Пелин. И една трета от водите стана на Пелин. И много хора умряха от водите, понеже бяха станали горчиви до тук. Това има да стане. Но аз мисля, че третият ангел Пелин, това е Чернобил. Защото на украински Пелин е Чернобиле. Чернобили, той е Чернобил, загинаха много хора. Не се знае колко хора са загинали и продължават да загиват от тая радиация. И водата беше опасна и трябва да... Нали, това го официално го съобщиха по телевизията, че за хората от Централния комитет на партията и лично другара Живков са му носили вода от Норвегия. Обаче по-късно се узна, че такава радиоактивна вълна е заляла цяла Норвегия. И те вместо да му донесат чиста вода от Норвегия, му носят такава радиоактивна. И там в Норвегия са избили всички елени, там, нали, с елени се движат и са оставили само мъничките, за да запазят живота на хората. И сега мен ме обвиняват, че съм защищавал Добри Джуров. Това ви е това, какво говори за него? Обаче аз знам, че на 26 април, преди няколко дни, минаха 38 години от тогава и тя още дава поражение. Добри Джуров беше министър на отбраната и беше издал тайна заповед да се унищожат марулите, да се дава вода на войниците от изворите, да се пазят войниците. Тайно е дал такава заповед, за да може войниците на България да бъдат защитени и опазени. Дамо за тая негова заповед Господ да се е смирил над него. Но на мен ме обвиняват, вие няма да даваш такива примери. Давам ги, защото човек може да е най-големият антихрист и Бог да го употреби. И да е най-големият християнин, важен християнин и дявола да го употреби. И дявола да го употреби. Но от тая радиация, дали аз сънувах сън, че водите ще станат отровни. И хората, които пият от тия води, нали, от общата, от чичмата, ще се натровят с радиация и много народ ще си отиде и много народ е болен. И сега и в момента в България има 300 000 болни. 300 000 болни от рак. И причината, главната причина е Чернобил. Така че, не дай си Боже, това да са... Сега той вижда, аз тук ви чета за тръбите, ама Ян вижда ангели с мечове. Значи и наближават три сериозни предупреждения и ние трябва да си изправим живота. И аз знам, че пастирите на 50-ната църква са казали на роднините на Деян, не му вярвайте, неговите откровения не са от Бога. Неговите откровения не са от Бога, защото той предупреждава. Бог предупреждава чрез него да се опомним, да се свестим, да се събудим, да се покаем. И между другото, нали, когато аз сънувах този сън, че водите ще станат
опасни, че от водата, от водите изкачат едни пиявици, които хапят атеистите, главно атеистите, но една такава пиявица ме ухапа по коляното на десния крак ми. Сега десния крак ми боли. Ухапа ме, защото и аз съм дал някакъв повод, нещо съм казал, за да може тая пиявица да има власт над мене и десния крак го влача и се мъча. И така аз го изповядам, не си спомням, но аз го казах пред вас един път, че като дете бутнах един по-голем младеж там, той падна и си удари коляното и дълго време влачеше кръка си и сега Святия Дух ми напомня. Помниш ли, когато бутна он човек? Аз бех сигурно на 7-8 години, а той беше на 5-16 години и беше два пъти по-голем от мен, но аз го бутнах, той падна, удари си коляното на лета и така сега плащам за това, че съм бутнал този човек и съм го наранил. Господ да се смири над мене и да ми цари коляното и десния крак. И така и вие се размислете, не сте ли удрали някои ваши съученици или приятели, не сте ли правили зло, не сте ли наранявали други хора, ако сте наранявани, сега се покайте. Добре, да разсъждаваме върху Лазар и неговото възкресение и изобщо върху възкресението на мъртвите и да знаем и да вярваме, че и да умрем, щом вярваме, че Исус е възкресението и живота, ние също ще възкръснем. Така че смъртта да не плаши никого, то е едно прозяване и заспиване или по-добре събуждане, по-друг минаване в една, както казват нали, учените, в едно друго измерение. Друго измерение, но човек продължава да съществува и затова ние вярваме в безсмъртието на човешката душа. И така ние сме дошли сега да си спомним за смъртта на Исус, който направи да се възстанови човека и човешката душа, да се възстанови нейното безсмъртие. Ще се молим сега, брат Патрико, брат Георги от Пазарджик, го виждам, че е тук да заповяда, да излезат напред. И кой още един? Панчо, ама Панчо, можеш ли добре да ходиш? Можеш. Айде. Във връзка с това, което ще ви говоря по-нататък, не заслужавате похвала, защото се събирате не за по-добро, а за по-лошо. Първо, защото чувам, че когато се събирате за богослужение, между вас има разцепление, което и вярвам до някъде. То и трябва да има разцепление между вас, за да изтъкнат изпитаните във вярата сред вас. Но макар, че вие се събирате заедно, това още не значи, че ядете от вечерята на Господ. Защото всеки гледа да изяде преди другия своята вечеря и така един остава гладен, а друг се напива. Нямате ли къщи, за да ядете и пиете там? Или проявявате пренебрежение към Божията църква и засрамвате уния, които са бедни? Какво да ви кажа? Да ви похвали, затова няма да ви похваля. Аз приех от Господа това, което ви предадох. Господ Исус в нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и рече: вземете ящите, това е моето тяло, което се разчупва заради вас. Правете това за мой спомен. След вечеря взе също и чашата и рече: тази чаша е новия завет, осветен с моята кръв. Всеки път, когато пиете, правете това за мой спомен. Затова всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша,
вие възвестявате смъртта на Господа, докато Той дойде. Така че който яде от този хляб и пие от чашата на Господа недостойно, той е виновен пред тялото и кръвта на Господа. Но нека човек изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие не както подобава, той яде и пие своето осъждение. Понеже не разпознава тялото на Господа, затова сред вас има много немощни и болни, а и умират доста. Ако бихме изпитвали себе си, нямаше да бъдем осъдени. Когато пък сме така осъждани, това е наказание от Господа, за да не бъдеме осъдени после заедно със света. И така, братя мой, когато се събирате на вечера и чаквайте се взаимно. Явно тук е говори за тая вечера, те са я правили по малко по-различен начин, тогава имало трапези, нали, на тия трапези. И така, само това ние сме говорили много пъти, понеже днеска е също и задушница, някои от вас може да са ходили на гробищата, някои може да са се докосвали до мъртвец, нали, лица на погребение. Има един наш брат, който той дойде ли, тука ли си? Няма го? Няма. Не, не е дошъл. И той ме попита дали като отиде на погребението там, дали след това трябва да дойде и да вземе да яде от Господната трапеза. Нека да знаем, че пристъпваме към Христовото тяло, пристъпваме към Христовото кръв. Най-малкото, което е да се измиеме, да се изкъпеме. Някои от богословите препоръчват да се поръсим със светена вода. Като пример, нали, те го препоръчват, но ние се молиме Бог да преосъщи си хляба, Бог да преосъщи виното. И вярваме, че Той ще ни включи и сега да се молиме. Господи Исусе Христе, Сине Божий, призоваваме Твоето присъствие на тази вечеря, която беше установена от Теб и беше заповядано да ядем от Твоето тяло, да пием от Твоята кръв и това да правим за Твой спомен и така ще възвестяваме Твоята смърт, докъде дойдеш пак. И така ние сме събрали тук пред този хляб и пред това вино, което вярваме, че Ти ще преосъществиш в Твое тяло и в Твоя кръв. И Те молиме, Господи, да ни поръсиш с Твоята кръв. Ето ние говорихме за Лазар, откъде си взима толкова много кръв в тялото на Лазар, за да възкръсне. Твоята кръв измива всички човеци на планетата, стига те да дойдат и да поискат да бъдат измити, тя е достатъчна. И затова те молим и сега да ни очистиш, да ни осветиш, да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили от малко дечица до този момент. Всичко, което сме съгрешили, да ни простиш, да ни измиеш от всяка наследствена обремененост, да ни освободиш от всяка клетва или само проклятие, да ни освободиш от всичко това, което е от противника, да ни очистиш и да ни помогнеш с страх и трепет и с благоговение да вкусим от Твоето тяло и от Твоята кръв. И сега Те молиме, Господи, ето издигам този хляб и Те моля, освети този хляб и освети всички, които ще вкусят от него. И преосъществи го в Твое тяло. Как става? Не знаеме, Господи. Как стана изцелението на Лазар? Не знаеме, Господи, но го вярваме и изповядаме, че Лазар е възкръснал. Как се появи в тялото на Лазар толкова кръв? Не знаеме, но вярваме, че Ти напълни тялото му с кръв. Молим Те сега, освети людите, които ще вземат от този хляб. Освети и преосъществи този хляб в Твое тяло. Молим Те, Господи,
позволени да вкусиме от Твоето тяло и не ни осъждай, ако некой не е в изправност, но прости на всеки един от нас, ако има нещо, с което Те е оскърбил. Прости му, Господи, защото ние знаем от Божието Слово, че Бог е любов, но Бог е огън, който пояжда. И затова те молим, нито един от присъстващите да не получи наказание. Но всеки един от нас да бъде изцелен към Твоето тяло. Благослови, освети и преосъществи този хляб в Христово тяло. Благодарим Ти, Господи, славим Те, величаем Те, Господи, носилите. Слава да бъде името Ти. Братя, разчупете. Господи Исусе, пристъпвам към Твоето свято тяло, което Ти принесе в жертва на Голготския кръст. Ти принесе Твоето тяло като благоуханна жертва пред Бог Отец за моите грехове и за греховете на моите брати и сестри по целия свят. Слава да бъде името Ти. Господи, благодаря Ти, че ми позволяваш да вкуся от Твоето тяло. Благодаря Ти, Господи, слава да бъде името Ти. И да знайте на Божия народ. Некой е задал такъв въпрос. Може ли човек, който е разведен, да участва в раздаването на Господната трапеза? Искам да ви кажа нещо, а вие разсъждавайте. Преди около 50 години аз имах два съня за грабването на църквата. Единия беше където работа, грабна ме една сила и ме понесе във въздуха и аз извиках грабване на църквата. И там имаше един колега Иван. Иван е грабване на църквата, той каза аз оставам. На другия ден му разказах съня, той казва аз нощи се молих, ако стане грабване на църквата, Господ да не ме взима, а да ме остави, за да видя какво ще стане с Израел. Абе, какво ще стане, бе, как може да се молиш, остави ме тук да видя. Другото беше долу към Арци, пак както бех на площадката, разтвори се небето, там където е Млечния път, разтвори се небето, някаква сила ме грабна и аз извика грабване на църквата. И сега, тогава се помолих и казах, казвам ви, това, което съм изживял. Тогава ходех в църквата на първа 50-на, на Бачо Киро, и се помолих, Господи, ако днес стане грабване на църквата, колко души ще вземеш от църквата в Бачо Киро? И Господ ми отговори веднага. Двама, Петър Бартаванов и Атанас Рийд. Знаете ли кои беха тия двама? И двамата беха разведени. Казвам го това, защото някои се обадили, пита, може ли разведен човек да раздава Господна вечера? А чуйте какво казва Господ. Петър Братаванов и Атанас Рейзов и двамата разведени ще бъдат грабнати. А защо другите няма да бъдат грабнати? Ами защото те ги осъждат, че са се развели. Аз бех на развода на един от тях. И двамата заявиха пред съдята. Ние не искаме развод. Нашите жени не са ни изневерили. Ние не сме изневерили. Ние сме християни, нямате право да ни развеждат. Обаче съдята отговори. Виждам, че няма причина за развод. Няма причина за развод, но не мога да ви ги поднеса на тепсия. Ще ви разведа. И ги разведоха. И Господ казва, че тия двамата разведени ще ги грабне, защото те не са поискали развод. А тия, които ги осъждат, са минали, предполагам, че тия двама братя не са имали друга жена, това е ми първата жена, друга жена не са се събирали и не са виновни, че те се развеждат. Отговарям на тия, които питат. Има ли право? Има право. Всеки човек, който се очистил и се осветил,
има право, стига да живее богоугоден живот. Ако той живее разпуснат живот, апостол Павел казва какво следва. Оная, която живее разпуснат живот, жива е умрела. Жива е умрела, тя е мъртва духовно. Но още казва, ако некой, брат или сестра, има невярващи съпруг или съпруга и те решат да ги напуснат, нека напуснат. Брата и сестрата са свободни. Какво значи свободни? Свободни и са вързани под този яреб. Затова отговарям на това, който е попитал, има ли човек, който е разведен, защото той, който е разведен, може да е имал една жена, тя да го е напуснала, той да не познава друга жена и има право да участва в Господната вечер. И така отговарям на този въпрос и замислете си, защото двама души от 50-та църква, където са с най-големи претенции, че те са в небето, ще бъдат грабнати. И то ония, които другите ги презират. И викат, другите ги презират и ги читат, че са нищо. Точно те са готови за грабване. И така, да се молиме за вино. Господи, издигам тази чаша пред Твоя небесен престол и те моля да я осветиш, да я преосъществиш в Твоя кръв и те моля всички ние, които ще вкусят по тая чаша, да ги очистиш, да ни очистиш, да ни осветиш, да не ни изгориш, защото Твоята кръв е огън, пояждаш за недостойни. Кой от нас би посмял да каже, че е достоен? Всички сме недостойни. И затова те молим, Господи, освети всички нас, които ще вкусим от Твоята кръв. Преосъществи това вино в Христова кръв. Вярваме, Господи. Как става, не знаем. Но го вярваме, че Ти го правиш, защото си Бог. Защото за Тебе е възможно, понеже за Тебе всичко е възможно. Алилуя! Освети и преосъществи това вино в Христова кръв. Амин. Ние изповядваме, че пием от Христовата кръв, за да имаме живот вечен. Защото Ти си казал, който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. И затова ние ядем от Твоето тяло и пием от Твоята кръв, за да бъдем възкресени в последния ден, заедно с всички Твои свети. Благодаря Ти, че ми позволяваш да пия от Твоята кръв. Нека тя да мине през всичките ми органи, вътрешни органи, да ги освети и да мине през сърцето ми и да направи сърцето ми жилище на Святия Дух. Слава да бъде на името Ти. Чудно е това, което казваш. И ще дойдем и с Отца и жилище ще направим в сърцето му. Този Бог Всемогъщ, който е сътворил огромна вселената, се помещава и в едно човешко сърце. И те моля, Господи, всеки, който вкуси от Твоята кръв и пи от тая чаша, да направи сърцето му жилище на Святата Тройца. Амин. Благодариме Ти, Господи. Ето, молиме Те и те каниме с глътката Твоя кръв да влезеш в сърцата ни и жилище да направиш телата ни на Святата Тройца. Амин. Папанчо, заповедай. Вземи и пи Христовата кръв. Раздайте на братята. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има вечен живот. Аз съм хлябът на живота. Предците ви ядоха манна в пустинята, но умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, няма да умре. Аз съм живия хляб, слязал от небето. Ако някой яде, от този хляб ще живее за вечни времена, а хлябът, който аз ще дам, е моята плът,
която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите започнаха да се препират помежду си, казвайки как може той да ни даде да ядем плътта му. А Исус им рече: «Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина Човечески и не пиете кръвта му, няма да имате живот у себе си. Който яде моята плът и пие моята кръв, има вечен живот и аз ще го възкреся в последния ден, защото хлябът, защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е истинско питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както живият Отец ме е пратил и аз живея чрез Отец, така и онзи, който яде от мене, ще живее чрез мене. Този е хлябът, слязъл от небето. Няма да е като с предците ви, които ядоха манната и все пак умряха. Онзи, който яде този хляб, ще живее за вечни времена». Мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: «Трудни са тези слова, кой може да ги слуша?» Но Исус, като знаеше, че учениците му негодуват против това, каза им: «Това ли ви съблазнява? А ако видите Сина Човечески да възлиза там, където беше преди, духът е, който дава живот, плътта с нищо не може помогна. Думите, които ви говоря, са дух и живот, но има някои от вас, които не вярват». Защото Исус от самото начало знаеше кои са вярващите и кой ще го предаде. И рече: «Затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако не му бъде дадено от мой Отец». Тогава мнозина от учениците му го напуснаха и вече не ходеха с него. А Исус каза на 12-те: «Да не искате и вие да си отидете?» Симон Петър му отговори: «Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот и ние сме повярвали и сме се убедили, че ти си Христос, Синът на живия Бог». Исус му отговори: «Нали аз избрах вас 12-те и все пак един от вас е дявол?» Той говореше за Юда Искариот, син на Симона, защото той, един от 12-те, щеше да го предаде. А след вечерята излезаха на хълма и изпяха хим: «Алилуя! Алилуя! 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 Hallelujah.
А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овцете, нашия Господ Исус Христос, нека ви направи способни за всяко добро дело, за да изпълнявате волята Му, като чрез Исус Христос у вас става това, което Му е приятно, на Него да бъде слава за вечни времена. Амин. Амин. Така, може да седнете и сега да видим, да се помолим и за нуждите на хората. Брати и сестри, молете се за сестра Лили, има перде на очите, Бог да я изцери и да премахне отчаянието от нея. Сестра Лили се е отчаяла, има причина да ви предупредя, обади ми се една сестра, да направим нещо за Лили, тя има перде на очите, нали, да потърсим лекар и така нататък, но аз искам да ви кажа, че говорих с нейния син Антонио и той каза, намерихме лекар, този лекар, който е оперирал двете очи на моята сестра. Тая клиника е много добра. Сестра ми е много добре след операцията на пердетата. Обаче тя не иска при този лекар и при тая клиника. И това, което аз виждам, сърди се на сина си и ние не можем. Аз разбирам това желание, ние ще се молим за изцерението на пердетата и не можем да се бъркаме, да я нареждаме, да я водиме на лекар или на клиника, която някой ще й препоръча. Тя трябва да се покори на сина си, това, което той е предприел, да се съгласи, но е нормално, нали? И тук искам да кажа две-три думи за това, че много майки чакат в момента им да станат на 50 години, за да отрежат пъпната връзка. Държат синовете си около себе си и командват семействата им, снахите им. Когато човек стане, когато стане пълнолетен, майката трябва да го остави на мира и бащата. Той трябва да се оформи като отделна личност. Той трябва да започне да живее самостоятелен живот. Трябва да си намери другарка или другар и така да създаде ново семейство. Но в много хора и особено между християните, майките са като орлици, държат синовете им и ги правят негодни. Негодни за работа, негодни за семейства, и искат да изместят жените им. Не може. Не може, идва времето, когато връбчето трябва да изсвъркне или орлето трябва да изсвъркне от гнездото и да си направи ново гнездо. Това Лили не можа да го проумее. Тя не можа да го проумее, продължава да негодува. Ние сме свидетели на неща, които негодува против сина си, против снаха си. Предлагам и на мене аз да се грижа за нея, да ви предпише, нали, гарсонера ли има там, гарсонерата. Вие представяте ли, тя на 90 години да седна да се занимавам с нея. Или на някой друг, тя може да го направи, но не е редно. Редното е да се смири, да се наведе и да каже къде Антонио да отида да ми оперират очите. Той е уредил всичко, той е уредил и материалните неща, той ще заплати, но тя дига юрунти, скандали, нали, тя не ги иска, тя не иска снахата, иска, не иска, това е снахата. Те имат 9 годишно дете и край, трябва да се смири, да се покори. Съжалявам, че е болна, че и е неприятно това, което говоря, но това е истината. Това правете и всички останали.
които имате синове, имате дъщери, обърнете се първо към синовете си и към дъщерите си. Така казва и апостол Павел. Да не товарят църквата и да не искат от църквата да се занимава, когато те имат синове и дъщери. Друг е въпросът, ако сина и дъщеря са я изгонили и не искат да я видят, тогава църквата може да помогне да се възстановят отношения. Ние ще се молим и за Лили, Господ да изцери пердето и, но по-натам тя трябва да се смири и да се съгласи с своя син Антонио да направят това, което трябва. Добре, другата нужда. Да се помолиме за изцелението и освобождението на Христина, дъщерята на сестра Розалия. Проблема е много сериозен, може да има някакъв грях, някаква пречка, много дълго време се молиме, но искам да кажа, тя също, Христи, е на възраст, обаче тук има обладаване, тук има демонично присъствие и трябва да се открие причината. Трябва да се седне по мирния договор, точка по точка, да се огледат нещата и да се изповядат греховете. Ако Розалия не е участвала в тия окултни грехове или други неща, но обикновено това е причината – окултни грехове. Или грехове на отци и правоци, затова трябва съвсем сериозно, ама сериозно да се отречем от греховете на родителите си, от греховете на дедите си, на бабите си, ако искаме пълно и съвършено изцеление. Освен това, Криси е възрастна, но също така тя е вързана. Вие знаете, че тя реагира, скача, иска да се самоубива, иска да скача от прозорец и така нататък. Тя не го иска, кара я демона, който е в нея. И затова ние ще се молиме, но още един път повтарям, да седне малко по-сериозно сестра Розалия, едно по едно да разгледа мирния договор. Ако има нещо за изсвърляне от къщата, да го изсвърли, за да може дъщеря и да бъде освободен. Там има база, в която лукавия се държи. Тая база може да е магиосничество, ако нейната баба се е занимава с магии, това проклятие идва върху нея и е правила магии на християни, магиосническите духови се връщат обратно, поразяват бабата, когато бабата умира, той демон удря внучката и така до 4 поколения, но той Питър Хоробин твърди, че при магиосничеството това е до 6-то поколение. До 6-то поколение може да бъдат поразени децата на магиосниците. Затова е толкова страшно да се занимавате с магиосничества. Така, да се помолиме за изцелението на Лиляна Петрова. Добре, ще се помолиме за Лиляна Петрова, Господ да я изцери. Брата и сестри, да се помолиме за Владко от Македония. За покаяние, за спасение и за изцеление. За Кръстана. В спаление и изцеление. Кръстана за Розалия и за Кристина. Казахме за Розалия и Кристина. Да се помолим за изцеление на Мариана и Цветелина. Благодаря. Амин. Благодаря. Мило за тия две сестрички. Цветелина е тука, нали? Не, няма я. Да. Да се помолим и за пълно изцеление на тия две сестрички и техния баща. Беше тежко болен, той си премина. Може нещо да има наследствено. Може при изпращането на покойниците, на роднините, някой път хората се натоварват. И така да бъдат благословени и тия две наши сестри, дъщерите на сестра Мариана.
Здравейте, брати и сестри, да се помолим за майка ми Иоанта, Бог да я доведе, да я поведе и ръководи чрез Господ Исус Христос и Святия Дух. Господи Исусе Христе, моля те, освободи я, Иоланта, от всякакви духове и демонични сили, болести, немощи, неверие, отвърляне, бунт и други. Моля те, Господи Исусе Христе, придай на Иоланта от Твоята вяра и отвори духовните очи на сърцето и ума ти, дай меко приемащо сърце да приеме Божието Слово в сърцето си и да се изповяда от сърце по мирния договор. Амин. Това е брат Веско, майка му. О, чакай, има още. Втора страна. Моля те, Господи Исусе Христе, и цари майка ми Йоланта, и цари очите, и слуха, и ума ти от деменция, краката, колената, сърцето и дихателните и пътища. За брат Веско за изцеление на краката, уринарните пътища, очите и цялото тяло. Господи Исусе Христе, защити думът ми от всякакви демонични атаки и го изпълни с ангели Божии, да пазят думът ни и да дойде мир и изцеление и спасение за думът ми. Амин. Благодаря ви, брата и сестри, за молитвата и за подкрепата. Амин. Сега, брат Веско, искам да ти кажа, ние бехме у вас. Трябва да ти кажа, че ти видя, че майка ти ни прие, съгласи се да се молим за нея, съгласи се да я помажа, в начало се колебаеше. Но искам да ти кажа нещо и да останалите се отнася. Може това малко да ти заболи, но в цялото ти писмо има едно желание да доминираш над майка ти. Не можеш. Бог е казал, че не може сина да доминира над бащата и майката. Бащата и майката доминират над децата. Запомни го това. Ти искаш Бог да направи това, което ти искаш. Майка ти, това е което аз видях, е добър човек, кротък човек, боли е коляното и мен ме боли. Нали, тя е на 80 или колко години, но откажи се от това желание ти да я ръководиш. Дай възможност на нея да ръководиш. Защото това, което правиш, това се казва бунт против Бога. Когато искаш ти това, което искаш ти да става. А Бог е казал, което тя иска. Разберете ми всички останали. Бог е дал свободна воля на всеки човек, на майката ти, на баща ти, на дъщерята. Когато дъщерята ти стане на 18 години, той е дал свободна воля. Не може да я караш да ходи в твоята църква, ще ходи където си иска. Това е нейно пълно право да отиде където тя иска, където той иска. Щом стане? Нали? И не можете вие да карате роди, може да ги да им предложите, но не може да ги тикате и да ги карвате и да ги насилвате. Не може да ги насилвате. Разбираш ли? Това аз го усещам в писаното и поведението ти. Аз ти казвам, Веско, че майка ти е по-добре от теб. Тя е по-спокойна, тя има мир. Ти нема спокойствие, ти немаш мир. Защото искаш да стане твоето. Ще стане това, което Бог казва. Казвам, Господи, искам Бог да изцели майка ми. Искам да изцели краката, искам това, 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 това. Но в крайна сметка казвам, Господи, но да бъде твоята воля. Това не значи, че трябва да кажеш, прибери си я. Не. Един пример чета на един пастир. Отива да се моли за едно дете и казва на майка. Сега, кажи, Господи Исусе Христе, благодаря ти, че ми даде това хубаво, добро дете.
Сега то е болно. Аз го предавам в Твоите ръце и те моля да направиш с него това, което е Твоята воля. И майката казва, не! И той казва, цяла нощ карах тази жена, детето беше в кома, без съзнание. Цяла нощ карах жената да каже, Господи, да бъде Твоята воля. И накрая тя се измори. Тя се измори и каза, добре, Господи, нека да бъде Твоята воля с моето дете. Детето вика се пробуди и каза, мамо, гладен съм. Разбрахте ли кога ще става? Не когато ти кажеш, не когато това, което ти искаш, а когато това, което Господ иска. Защото ние сме свидетели на един брат, който Господ каза, че майка му ще бъде на много хубаво място. Тя е живяла свят живот. Тази жена от едно село тук е живяла свят живот. Тя не познава друг мъж. Мъжът е загинал на фронта. Оженила се, има две деца. Отишла е на фронта, загинал. Друг мъж не познава. Тази жена ще бъде на много хубаво място. Но Бог пита сина, да остана ли да живее още или да я прибере Господ да бъде при него. И той каза, да остане. И след десетина години той дойде при мен и каза, сгреших. Сгреших. Майка ми се парализира на количка, аз това време строя къща. Тя вика, моля ми, пищи. И аз се съгреших против майка ми. Ако бе казал, да бъде волята ти, Господи, а това дали тя ще живее 5 години повече или 10 повече, за нас е от много големо значение. От много големо. Обаче за Бога не е от големо значение, защото за Него вечността е важна. Вечността е важна. Затова, извинявай брат Веско, че ти го казвам, но го казвам за другите да знаят. Не дейте да насилвате децата си, не дейте да насилвате да се налагате бащите ви, как да вярват майката ви, къде да ходят на църква, да приемат ли кръщение Святия Дух, да приемат ли тая традиция, оная традиция. Оставете ги, Господ ще се справи по-добре от вас. Остави и кажи, Господи, предавам майка ми Йоланта в Твоите ръце и те моля да направи с нея това, което е най-доброто за нея. Направи най-доброто. Ти можеш, Господи. И край. И се оставаш в ръцете. И оставаш в ръцете на Бога. Добре, извинявайте, има още малко. Да се помолиме за моето семейство и семейството на чичо ми Андриан. Андриана. Андриана предлага и семейството. Добре, ще молим за вашите семейства, но не можем и да се молим и за изцелението им, ако те не вярват. Защото по този начин ще бъдем ударени от противника. Сатана ще дойде и ще каже, тия хора не вярват, къде сте тръгнали и те са мои. Не можем и разберете ми, има хора, които в България се занимават с магиосници. Тая книга, която чета само той англичанин, има в Англия хора, които се занимават с черна меса, черна литургия. На тая черна меса се принасят в жертва малки деца и се пие от кръвта на това дете, което е в жертва. И аз тук искам да попитам тия пастири, тия магиосници, защо не пият, когато се събират на черната меса, не пият символи, а ви пият от кръвта на детето, на жертвата. Защо пият от кръвта? Защото знаят, че в кръвта е душата, че в кръвта е силата, а не в символите. А не в символите. Ние ще се молим и за чичо, и за семейството им, но Бог да промисли да ги привлече към себе си. Защото ни предлагате тук да се молим и за хора, които се занимават с магиосничество и тогава идва натоварване на събранието. И война, и духовна война. Имам, а и няма да стане освобождение. То ще стане освобождение, когато човек изповяда грехът. Имам натрап
живи мисли. Брат Георги, брат Георги, натрапчивите мисли идват от окултни грехове. Ти си извършил окултен грех и трябва да го изповядаш. Ти си извършил окултен грех и си допуснал тия натрапчиви мисли, не са от главата ти, от мислите ти, от мозъка ти. Те са от присъствие на дух, на някакъв дух, който обитава и се движи около тебе и ти казва, направи това или онова. Моят баща Йордан има Паркинсон. Да се помолим за неговото изцеление на талия. За Паркинсона им трябва изповед. Брат Йорди, трябва да направим да направи изповед твоя баща и искам да ви кажа, ние сме с Димчо свидетели, един летец от Доброславци, който беше болен от Паркинсон. И когато аз го попитах член ли си на партията, той казва, няма как да не съм член, летец или офицер от авиацията да не е член на партията. А можеш ли да се откажеш от тая партия? И той не знам какво каза, но докато ние говорихме, неговата дъщеря ми донесе партийните билети и той беше член на БСП и на БКП едновременно. Два партийни билети. Аз ги отворих и видях, че този човек плаща по 20 лева от тогавашно време, по 20 лева членски внос на БСП и членски внос на БКП. Но както седехме и гледах така тия билети, неговата дъщеря дойде с една голяма ножица. Взема двата билета и така. Нареза ги и той ви, какво правиш? Тате, мируй. Ето го едно насилие, едно благородно насилие. Нали? Направи ги на парчета, взема ги и върни в кофта за буклук. Добре, добре, отказвам се от всички партии. И този човек го забравиха. Един ден дойде на втория ред. Един мъж седи и каза, ей, ама ти не ме ли познаваш? Ма кой си ти, бе? Ама виж, бе, Паркинсона изчезна. Бе, как му беше ми? Крум. Как? Крум. О, ма Крум е ти ли си, бе, с Паркинсона? А, бе, аз съм, бе. Паркинсона изчезна. Сега, не знам, брат Георги, дали баща ти е бил член на партията, дали не е това, може да не е това причината. Другата причина е окултизъм. Паркинсона е демон, който уврежда мозъка и уврежда двигателната система. Сестра Здравка лежи от Паркинсон, доктор Кръстева казва на дъщерите, остават и 3-4 дни живот, пригответе всичко за погребение, защото лицето е придобило маскообразен вид. Тя не може да мига, не може да си отваря устата. Едната и дъщеря отваря устата, другата и сипа храна в устата, така да се храни. И когато отидахме и питаме нещо да се занимавате с окултизъм, с астрология, о, да, ние се занимаваме с астрология, пишеме, как се казва, тия хороскопи, и раздаваме по църквите, православните църкви хороскопи. Имате ли тука хороскопи? Имаме. Веднага ги изгорете, майка ви да оздраве. И тогава Снежана, едната и дъщеря, слага хороскопите в един леген на балкона, запалва ги, съседите почват да викат, какво става бе, да викаме ли бърза помощ? Нема да викате бърза помощ, не се бойте. Помолихме се, едната дъщеря, не помня коя беше, сънува, че една ръка в бял ръкав слага, полага ръка върху Здравка, минава по рамената и по кръста и нагоре, сутринта Здравка става, сяда, почва да говори и така Господ я изцери от Паркинсон. Трябва да се очистят домовете от окултна литература. Ако имате брат Георги, ако баща ти се е занимавал, ако майка ти, направете отричане по мирния договор. Ние ще се молиме за този твой баща, Господ да го изцери, но
имайте преди, направи ли човека това, което Бог иска от него, той изпълнява обещанието си. Усуква ли го, ами не мога сега, ами не знам, не се получава. Добре, да се молиме, извинявайте, аз няма да стана, че пак ми боли крака. Молете си за моя крак, Господ да ви изцери, за да мога да... Разбира се, годините са ми натежали, 90-та година, но един човек, какво е 90-та година, какво са нищо. Така, да се молим. Господи, молиме те за двете дъщери на сестра Марияна и за нея, за сестра Марияна, да се молиме, да ги благословиш, да ги помилваш, да ги пазиш, доколкото разбрах Светелина и Нава на друга работа. И затова те молиме, Господи, там, на новата работа, да намери благоволение пред началниците, пред колегите, да я приемат като техна колежка и да се чувства комфортно, да се чувства добре на новата работа. Моля ти да ги пазиш, Господи, и сега да ги изцериш от всичко, което ги притеснява. Молиме ти за пълно и съвършено изцерение на сестра Марияна и на Светелина. Бъди с тях винаги и навсякъде. Господи, молиме те за Йордан. Има Паркинсон. Подари, Господи, дух на покаяние и на отричане от всякаква окултна дейност, от всякаква окултна връзка. Ако има и наследствена обремененост, разкъсай и унищожи я и този демон на Паркинсон да изчезне, както изчезна от живота на сестра Здравка Петрова. И нейната лекарка ме питаше, как е възможно това? За медицината е невъзможно. Цялата двигателна система, клетките са мъртви. Това е невъзможно наистина за медицината. Но за Бога е възможно, защото всички клетки на Лазар беха мъртви и те оживяха. Така и някои клетки в двигателната система на Йордан вече са мъртви. Но ние знаем, че това, което направи с Лазар, можеш да направиш и с Йордан. И цели Йордан, Господи, и освободи го от болките и страданието на тази опасна болест. Молиме те, благослови и Наталия, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за брат Георги, смаври този демон, който му изпраща на трапчеви мисли или образи, или спомени, или неща, които са се минали някога, за да го измъчва, за да го притеснява. Моля ти този канал, през който минава този демон, да бъде затворен. Моля те да затвориш ума му и този дявол повече да не атакува ума на Георги, да не атакува емоциите му, да не атакува волята му, а той да го отвърля, когато се появи и този дявол да бяга от него. Милост, Господи, за семейството на Андриана и семейството на Чичови, подари спасително покаяние. Милост, Господи, за Владко от Македония, помогни му да приеме мирния договор, да се покая искрено, да изповяда греховете си и цери тялото му и спаси душата му. Също те молиме за Кръстана. Господи, смири се над нея, спаси душата й и цери тялото на сестра Кръстана. Милост, Господи, за сестра Розалия и Кристина. Ти знаеш, че там е голям огън. Успяла е Сатана да се промъкне и да тероризира и да измъчва този дом. Господи, моля ти да говориш на църквата, да говориш на
сестра Розалия, да говориш, Господи, и на Криси, да бъде разкрит този демон, който я малтретира, който я кара да мисли за самоубийство. Ако в тези или техния род има пролята невинна кръв, ние те молиме, освободи Розалия и дъщеря й от кръвнина, освободи от наследствено проклятие, освободи ги, Господи, освети този дом и освободи го от магиосничество, освободи го. Ако има някакви връзки с окултисти, магиосници, разкъсай тия връзки и освободи ги, Господи, и помилвай това измъчено семейство. Молиме те, Господи, за сестра Лили, помогни на сестра Лили и цари очите й, Господи. Ние сме свидетели на изцелението на очите на сестра Здравка, пердето й чезна и лекаря, който й беше дал капци, когато я прегледа, казва, ама какво перде, ти нямаш никакво перде. Молиме те и за Лили да я помилваш, но също те молиме да й помогнеш да се смири, да се смири, да приеме истината, че нейният син е мъж, баща на 9 годишно дете, а не бебе. И да приеме и снаха си, като своя дъщеря да я приеме. Защото това и пречи на изцелението. Моля те да я смириш и да й помогнеш да се покая и да се освободи от подозрителността, която има към Ели и към собствения й син. Развържи, освободи от тия демони, които я лъжат. И я лъжат, че Антонио влиза и се страхува, че може би ще я отровят. Моля те да я развържиш и да я освободиш. Молиме те, Господи, сега за Йоланта, майката на брат Веско и за него самия. Господи, нека да настане мир и радост в този дом. Веско, да свикне с майка си, да я приеме такава каквато е и да не се опитва да доминира над нея и да я командва, а и тя да го приеме такъв какъвто е. Ако върху Йоланта има наследствена обремененост от отци и правоци, ако има извършени грехове, които тя трябва да изповяда, дай сила да ги изповяда. Ако има клетви, проклятия или заклинания против Йоланта, моля те да ги разчупиш и да ги унищожиш. И тя да бъде развързана, освободена и изцелена за Твоя слава и за наша радост. Молим ти за брат Веско да го освободиш напълно, да изцелиш уринарните пътища, да изцелиш бъбреците, простатата жлеза, да изцелиш черния дроб, ако има и други засегнати органи в тялото му, да бъде изцелен напълно и освободен от всяко проклятие. Развържи го и изцели го, Господи, и помилвай го. Смили се над него, Господи. Аз си спомням как се грижише за своя баща, който беше също тежко болен. Ние те молим, Боже, ако лукавия дух е успял да се промъкне от бащата към Веско или към съпругата му, ние те молим да го смъмреш и да го изгониш от този дух, от този дом, този дух от този дом да напусне това семейство и този дом да бъде осветен дом, благословен дом. Също те молиме, Господи, за Емилия и за Лора. Господи, Лора е налегло и ние те молиме да я помилваш, да я благословиш, да я развържиш, да я освободиш от всякакво проклятие, от всяква наследствена обремененост. Господи, те не живееха добре с баща й. Ние те молиме, той си премина. Ние те молиме, Господи, да им простиш и на Лора, и на Емилия, ако са съгрешавали против баща и на Лора, и ако той е изговорил клетви или заклинания да ги направиш нищожни,
и да ги освободиш от проклятията. Моля те да им дадеш сила за пълно и съвършено изповядване и оставане на греховете. Сега те молим и за всички по-отделно. Мини сега от глава на глава. И сега от сърце на сърце. И изцерявай главоболия. Преизцерявай уши. Изцерявай очи. Изцерявай гърла. Изцерявай трахеи. Изцерявай панкреаси. Изцерявай стомаси. Изцерявай черва. Изцерявай бъбреци. Изцерявай панкреаси. Изцерявай и други жлези. Постомашна жлеза и щитовидна жлеза. Господи, изцерявай жлезите и други органи. Моля те, изцерявай кости и стави. Изцерявай сухожилия. Изцерявай мускули. Изцерявай кожни заболявания. Слава да бъде на името ти. Изцерявай диабет. Изцерявай ракови заболявания. Молим те, Господи, за сестра Мария от Русе. Изцери черни дроб. Изцери дебелото черво. Молим те за Силвия от Долно Камарци. Изцери я и помилвай я, Господи. Сине Давидо, смили се на Силвия. Помилвай я, прости греховете и цари тялото й. Молим те, Господи, изцерявай психични отклонения, изцерявай натоварвания от демонични болести. Моля те, развързвай, освобождавай насилваните от лукавия. И сега всички заедно искаме да ти помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Господи Исуса Христе, и като се молим да казваме: Отче наш, Кой си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Явно върви Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и върви Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Ева Мария, и стана човек, и бе растен за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да са ви живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святого, Господа, живото вящи, който си дай Божия, Комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, пред нас, свята, вселенска и апостолска църква, изповядва вино в крещение за упрощаване на греховете, чакаме за възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля те, освети, очисти, благослови тези дрехи и тези очила. Може би са налили, не знам. Чии са очилата?
А, не. Кълъвката на това. Кълъвката е на това. Освети тези дрехи, Господи, и когато бъдат поставени върху телата на болните, духове болесни, зли, магиоснически духове, напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте. И не увреждайте други души. Амин! Имаше хубава една програма, която ни караха да се напишем личното свидетелство. Какво е това? Можете да го прочетете. Лично свидетелство. Лично свидетелство на Лениана Иванова от град София. Откровение 12.11, а те го победиха чрез кръвта на Агнето и чрез словото на своето свидетелство. Живях в края на комунистическия режим в България. Омъжих се за офицер от МВР и на 35 годишна възраст имах всичко, което може да има една успешна жена, съпруга и майка, две деца, любима професия, апартамент, вила, кола, почивки. Но вътрешно нещо ми липсваше. Имах празнота и емоционална неудовлетвореност от живота. Търсех истинска любов, приемане и приятелство, но нито в изкуството, нито в науката, нито в музиката не успях да ги открия. А също така в семейството взаимоотношенията не вървяха добре. Бяхме се отчуждили един от друг и това рефлектираше върху децата ни. Живеехме без любов, мир и радост. През 1994 година една приятелка ми подаде хляба на живота и ме заведе на първото ми богослужение, на което се говореше за спасението на душата чрез вяра в Исус Христос. До тогава не знаех, че личността на човека се състои от дух, душа и тяло и спасението на душата е най-важна от тях. Разбрах, че живота без вяра е като дърво без корен и къща без основи, построена на пясък. Подариха ми Библия и започна моя нов живот в Господа Исуса Христа. Постепенно се промени целият ми мироглед и ценностната система на живота, защото разбрах, че Библията е книга на живота. Но само след 3 години бях заведена в пустинята на моя живот. Разбрах, че 16 годишният ми син е започнал да употребява наркотици. И живях 5 години на болка, мъка и страдания. Но знаех, че Бог е с мен. Водеше ме със своето слово и по своята милост ме изпрати в групата на майки християнки, които стояха до мен. Утешаваха ме с молитва и пост и ме подкрепяха в тази тежка духовна битка. Съвсем скоро моя син извика към Бога и замина рехабилитационен център в чужбина, където му помогнаха да се освободи от наркотиците. А през 2003 година Бог му намери праведна съпруга, с която живеят в брак от 20 години и имат двама сина. Истините и тайните, мъдростта и опита, които получих в тези изпитания, не могат да се сравнят с нито една човешка мъдрост или да се научат в най-елитния университет на света. А чудесата на Бог продължаваха да се случват в живота ми. След повече от 50 години молитва и пост, моите баща, майка и съпруг приеха Господа и се преминаха с вяра при Него. Спасението на моя съпруг беше едно чудо, защото изостави комунистическите идеали и сам се разжалва, като хвърли пагоните на полковник от МВР.
и реши да не сложи на атеистичната комунистическа идеология. За тази ситуация Бог ми даде слово Рема от Лука 18:27. Невъзможното за човеците, за Бога е възможно. Това свидетелство беше потвърдено в живота на съпруга ми и няколко месеца преди да премине от този свят, той поръча на неговия паметник да се изпишат думите от Йоанна 4:16. Исус е пътят, истината и живота. Сега, когато виждам сбъднати една по една обещанията, дадена ми от Бога в скришната стаичка, се чувствам по-силна, по-мъдра и уверена, защото зная, че няма проблем, който да не бъде разрешен и невъзможен за Бога. Радвам се на петото си внуче и заедно с дъщеря ми решихме да служим на Господа. След като се пенсионирах, се включих в християнската програма Път към свободата. Това са групи на взаимопомощ на жени, съпруги, майки, съзависими родители на алкохолици, наркомани, зависими от хазарт, видеоигри, GSM-и, компютри, порнография и други. Ще завърша с едно стихотворение и изповед на моя живот, с което свидетелствам, че има изход от всяка ситуация. Изповед. Заби отровното си жило и дрогата в моя дом. Живота влезе без покана, като крадец с злом. И стана мрачно, сиво, не знаех нощ ли е или е ден. Тъгува с мене и букетът от изминалия ден рожден. По пътя зная, изход има. Исус подал ми ръка и с него смело тука крача в този път на свобода. Защото любовта покорява, любовта и царява, любовта е това, което си заслужава. Тя не завижда, а вечно прощава, и не ограбва, а винаги дава. Любовта е закон, който ни задължава. Реших да живея по този закон. На Бога издигнах в сърцето си трон. Сега в душата ми царува любов, да я раздавам, навред съм готов. По 1 Коринтяно 13 глава, Лидия Иванова. Ако има родители с зависими деца и желаят да се включат в група за взаимопомощ, могат да го направят на следния адрес. Адреса ще ви го даде сестрата. Има ли такива зависими? Ако има да ми се обадят, защото има 3-4 групи вече за такива взаимопомощ. 3-4 групи в София има вече. В София има 3-4 групи за взаимопомощ. Да. Ако имате дъщери, синове, които са зависими от наркотици, от цигари, лири, тука ли си? Зависимите от алкохола, дали искат да се включат? Има и вайбър групи. Има и вайбър групи, където... Тези групи Господ да им помогне. А и също на такива хора, които имат нужда от помощ, да потърсят тези хора. Молете се за сестра Лиляна. Господ да я докосне. Тя е много наранена, много е оскърбена, но и иска да наложи своята воля. Не може! Не може! Нейният син е на 50 години, има 9 годишен син, има семейство. Не може! Тя трябва да се смири. И Господ тогава ще изцели. Съжалявам, но тя не годуваше, когато той се ожени, не годуваше, когато им се роди детенце. Постоянно не годуваше. И сега всичките тия негодувания дойдоха
навърху нея. И тя трябва да се покая. Да ме чуе Лили и да се покая. Разбрахме ли се? Добре. Да направим, има ли време? Да направим едно отричане, общото отричане по мирния договор. Съгласни ли сте? Да. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С мисли, думи и дела. С мисли, думи и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля Те да простиш на всички човеки. Моля Те да простиш на всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Аз от сърце им прощавам. Аз от сърце им прощавам. И Те моля и Ти да им простиш. И Те моля и Ти да им простиш. Обичам моите родители. Обичам моите родители. И почитам техните родители. И почитам техните родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля Те да го унищожиш, моля Те да го унищожиш, и да го замениш с благословение, и да го замениш с благословение. Ако върху мен има клетви, ако върху мен има клетви, магии, магии, заклинания, заклинания и други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че Ти ще унищожиш делата на дявола. Че Ти ще унищожиш делата на дявола. Дойди, Господи Исусе Христе. Дойди, Господи Исусе Христе. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. С Твоята майка, Света Богородица. С Твоята майка, Света Богородица. С светите апостоли. С светите апостоли. И с всички свети. И с всички свети. И затова Те приемам. И затова Те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И Те моля. И Те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И приеми ме като член, и приеми ме като член на Твоето небесно царство. На Твоето небесно царство. Господи, благодаря Ти, че ме приемаш. Господи, благодаря Ти, че ме приемаш. Господи, благодаря Ти, че ме освобождаваш. Господи, благодаря Ти, че ме освобождаваш.
Господи, благодаря Ти, че ме изцеряваш. Господи, благодаря Ти, че ме изцеряваш. Господи, благодаря Ти, че ме спасяваш. Господи, благодаря Ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името Ти. Слава да бъде на името Ти. Амин. Амин. И сега да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос, Амин. На това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. В Израел, Амин. В Украина, Амин. В целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Аз оставям тук координации и ако някой има желание да се обади на тези телефони. Ето тук сестрата остава адреси, ако има желаещи за помощ. Така, има откровения да ги чуем за кой и за кого се отнасят. За някаква Мария, черен дроб. Да, черния. Така цвих Мария. Виждам така подредени няколко бобени зърна. Не знам защо, вече от мене си. От мене си вече това. Да не са и гледали на боб. Да не се? Да не са и гледали на боб. Така, ама това е от мене. А, да, ще я питам. Възможно е. Възможно е да са ни гледали на боб. На ръка, на карти. Това е масово явление в България. Считаме го за нищо. На кафе. Считаме го за нищо. Но това може да бъде вратичката за духовете, които нападат и говорят на хората. Кафе, карти, боб и така нататък. За дъщеричките на сестра Мариана, Цетелина и другата, не знам как се казва. Ти го чете, майто, прозвуча този стих. Аз съм пътят, истината и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Цветелина, ако има някакво отклонение, той чува този стих. Аз съм пътя, истината и живота и никой дохожда до мене, освен, никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Да нямаш никакво отклонение, да мислиш, че по друг начин може да се отиде на небето, чрез някой велик гуру или някакъв велик учител или велик изцерител и така нататък. Не вярвам да има такова нещо в тебе, но внимавай. Да не помислиш, че някой човек може, освен Исус, за това викай към Исус. Йордан Паркинсон. Да, Йордан от Паркинсон, който го е предложил. Виждам само една ЛХ. ЛХ, така средно голяма. ЛХ. Но не виждам горе какво има на върха нещо. ЛХ-та е символ на църквата. Йордан да търси помощта на църквата. Йордан да потърси помощта на църквата. Нали? Наталия. Наталия. Кой? Наталия. Наталия. Само, че не чух за какво става. Наталия там за мъжа си, майче, искаш. Една ръчна количка, дето често ги виждам. Ръчна количка с едно коло, натоварено с нещо черно. Въглища и земя. Има опасност. Наталия, искрено покаяние. Ама искрено. А за някакво семейство обаче не чух, не забравих имената. За някакво семейство се моли. Споменай, семейство. Те бяха две семейства, колкото си спомням. Както и да е? Виждам, в цялото ми сърце е гора, но не, ми се казва градина. Една така градина с дръвчета, не виждам ни цвят, ни плодове и се пуска една ограда така, да ги огражда от едната страна. Огражда градината. Тия семейства да не бъдат разградена градина, да не влизат там вярващи, невярващи, атеисти, антихристи, ако искат да им е добре. Трябва да си оградат семейството, да си оградат семейството, защото вие си мислите, че това е нищо, но всеки човек носи някакъв дух. Каните хора и сега може би ми си сърдите на мене, но брат Патриков знае, отидахме, една жена умираше и казва искам да се срещна с Петър Велев. Викам, добре, аз съм Петър Велев. Искам да поговорим. И аз помолих да останем сами. Започнах да я разпитам. Тя казва, не е нужно да ми питаш. Аз знам защо умирам.
Молих се дълго време и Господ Исус ми се яви на сън и казва: умираш, защото ти оскверни банята на Петър Велев. Ти оскверни банята на Петър Велев. И много такива гости, като дойдат, първата им работа е да влезат в банята. И искам да кажа, че и на други хора са осквернявали банята. Да се покаят, защото и те ще умрат като нея. И когато ние се помолихме, тя получи подобрение. Подобри се, обаче след 2-3 дена почина. И тогава нейния роднина ли е, какъв е там, му казвам: абе, какво стана с тази жена? Трябваше да изповеда какво е направила. Аз съм виновен. Защото аз трябваше да я питам как освирни моята баня, какво направи баня, какво маза там, за да умираш сега. Умира, защото освирнила банята ми, разбирате ли? И сега аз ви казвам: не ме боли крака, отивам, стъпвам пред моя вход там, пред вратата ми, и крака ме заболява. И хората са видели и аз виждам, намазано ми е тази бутончето, то дето го е мазал за звънеца. Той толкова ли е глупав, че аз не натискам бутона. Но го натискат хора, които идват при мене. И те се оскверняват. И те се оскверняват. Разберете го. Моля ви се, внимайте какви хора каните от дома си. И затова не пускам никакви хора вече от дома. Казах ми, дигнах си там по кръпките, всичките ми столове са намазани с кръв. Това какво е? Магьосници, ще горите в ада. Чуйте ме вие, които сте мазали столовете ми. Ще горите в ада и няма да има кой да ви помогне. Няма да има кой да ви помогне. Знам, някои го правят, за да може да ми направят магия, някои мадами, да се оженят за тях. Но мен не ме ловят тия магии. Затова внимавайте кои хора пускате да влизат в домовете. Не го познаваш до вратата. Ама аз искам да поговоря с теб, че поговорим вънка. Навън. Навън. Извинявайте, давай натам. За брат Веско и за майка му, той да се моли за майка си по Божията воля. За Божията воля. Ти го каза, ти го каза си. Аз го чувам. Господи, да бъде волята ти за моята майка. Той се моли. Веско заслужава голяма похвала за това как се грижеше той за своя баща. Как го водеше, караше го при нас да се молим и за него. Сега се грижи за майка си. Той ще получи голема награда пред Бога. Но трябва да се откаже от това желание да насилва волята на майка си. Не може, разберете ли. Бог е дал свободна воля на всеки човек и когато насилваш волята на човека, ти отиваш против Бога. Запомнете го това. Когато насилваш волята на човека, ти заставаш на страната на Сатана. Защото Сатана е той, който насилва волята на хората и ги лишава от свободна воля. Неговото най-големо желание е да накара всички човеци да се откажат от собствената си свободна воля. А и вие воювайте за собствената си свободна воля. Не може, ама не, така ще бъде добре. Не съм убеден. Ела при нас, не съм убеден. Подпиши тук тая молба и заминаваш за Англия да следваш и ставаш председател на 50-тия съюз. Подпиши тая молба. Няма да я подпиша. Защо? Защото не желая невинни хора да страдам. И ние не желаем. Така ли? Къде са братята Куличеви? Затвора. Защо? Защото трескав религиозна пропаганда. Е, нали? Религиозната пропаганда е свободна. Е, свободна е, ама не е много свободна. Така, има ли още? Двама. Сестра Лили, моя ми се сърди, ама чувам короворадство. Еми да се сърди, ама когато Бог каже нещо, така е.
И за Георги, като въпрос, осъждал ли е други християни? Осъждал ли е други християни? А Георги какво беше за него? Знаете, какво беше? Тук ли е Георги? Имал натрапчиви мисли. А? Натрапчиви мисли май имаш. Натрапчиви мисли. Георги има натрапчиви мисли, дали съди другите. Каквото осъждаш другите, това идва върху теб. Може некои брат или сестра да има натрапчиви мисли. И ти го осъждаш и го обвиняваш, този човек тогава, този дух има законно право, когато го съдиш и ти от думите на каквото осъдиш другите, в същото ще паднеш. Да те нападне и теб. Затова, колко е болен един човек, бъдете жалостиви и милостиви, ноето чуваме и залили. И така, ако има хора, които желаят и търсят помощ, ние ще ги запазим и тия неща. Нека да се обадат помощ на зависими. Помощ на зависими хора, които са зависими от алкохол, зависими от дрога, наркотици, хазарт, телевизия и така нататък. Добре, ние се молихме. До нови срещи. Господ да бъде с всички вас. Амин.